Здравейте хора, днес ще отварям лабубо. Ето го лабубото ми, Begin to Energy. И аз искам честно да ми спадне розовото към т.е. червеното или Secret. Искам червеното. Залагам, че ще ми спадне червеното. Нека да отваряме. Добре. Червено. Скоро червеното. Вижте колко е сладко. Точно червеното ми се падна, което исках. Ами, утре ще отварям още едно лабубо. Така че, чао! И чао от лабубото! Чао!